Така, аз съм Хари Потър, мистър Фродо. От мене вървят моите спътници, те са двама хобита, нищо, че аз съм най-низки от тях, няма проблеми. Така, сега гледай, вървим в тъмната гора, Гандалф си вие, чакаме и него. Въобще не ма и беше съхраща, колкото искам, тези малко ще ме изпукат орките. Слушай, а дърветата, виж ги сега тия корени, с малко ще нападнат, майко. Орките сега там горе от кълица подават, не знаеш как тя за тия кучета. Отиваме в Мордор, а, Смигъл, сега се подава и вика: My precious, must they take it from us? Дай, маняк, рапо първа, който си вместо стоп, кокарашето, наскача на кокараша, бягай, маняк, дай.